Какво правиш ти, бе? Какво правиш? Ти така ли смяташ за си бъдеш? Без нея не мога да живея. Не мога да ям. Не мога да спа. Ако искаш малко да те полюлея, но? Я гледай тук какво става. Жива, здрава, видимо щастлива. Случай е приключен. Случай е моето момче си да започва. Единствено, сега те питам, кай не разбра, но ще опитам. Без тебе как да живея, не разбра ли не умея. Единствено, сега те питам, така и не разбра, но ще опитам. Без тебе как да живея. Но ме чуй, обичах те, но днес съм вече безразлична. Но дочух, че за мен всеки ден питаш, че съжалявала си и какво изпитваш. И с Америка ти си, аз съм скучен. Нали ми казваше, случая приключен. Нали ми казваше, че ти досаждам. Колко пъти на ден ти се обаждам. Мила нещо, аз ли не разбирам. За мене сети се, когато късно. То си разпитвала за него. Казах ти, за мен този случай е приключен. Повече няма да излезеш от тази къща. Ходи, приключи случай. Единствено, за тебе плаках. Единствено, аз тебе чаках. Без тебе как да живея, не разбра ли не умея. Единствено, на теб прощавах. Единствено, за тебе се надявах. Без тебе как да живея. Но ме чуй, обичах те, но днес съм вече безразличен. В името на нашето дългогодишно приятелство нося ви го като подарък. Соди Келве. Немец. Но дочух, че за мен всеки ден питаш, че съжалява си и какво изпитва. Мистер Америка, ти си във филма случай. Дали ми казваше, случая приключен. Дали ми казваше, че ти досаждам. Колко пъти на ден ти се обаждам. Мило нещо, аз ли не разбирам. За мене сети се, когато късно. Когато късно е. Когато късно е. И долу съм бил, И аз съм била, летяли в небето, ползяли в прахта, но ще го кажа пред целия свят. Ще бъда с тебе дори на инат. Защо го правиш? От инат. И аз знам какво да обичаш. и долу